Сега ще ви покажа как отстранявам петно от дъвка. Отначало си помислих, че е силикон, обаче не е. Ето тук беше петното от дъвка. Слагам препарат. Да. И с едно ножче, ето така, съвсем леко, без натиск, за да не скъсаме плътта. Във всички посоки. Процесът е бавен, не се бърза. Целта е да отстраните по-голямата част, то при прането това, което е останало, то ще се доотстрани реално. Я да видя. Да, дъвка е. Абсолютно. Абсолютна дъвка. Хубаво е малко топла вода да сложите преди това, за да може да омекне. Още един път, че го мина. Бавно се работи, под наклон 45 градуса е ножа. Все едно са бръснете, само че в случая бръснете седалката. Така. Обаче къде ми е топлата вода? Да, видях я. Ето, то почти даже не се вижда къде е било вече дъвката. Има само остатъци от нея, големи, които е хубаво да ги отстраните. Тук около ръбчета се работи най-трудно. Леко работете. Има шеф. Трябва да се внимава да не се скъса самия шеф. Еми, това е. Мисля, че отстранихме дъвката. Беше доста голямо петно. Доста агресивна. Ето там също има. Ще отстраним. Вече почти не се забелязва къде е била. Да. Дъвките са едни от най-агресивните петна. Ето тук също има. То не е дъвка, то е нещо друго. Някакъв буклук е. Еми това е. RTS Wrap Center. Надявам се да съм бил полезен с нещо.